Специализираната прокуратура, ГДБОП, ДАНС и гранична полиция задържаха организирана престъпна група за трафик на мигранти от Турция до Австрия. Те са задържани на 14 ноември в София, Видин и Лом при спецакция. Двама от тях са пакистански граждани. Събраните до момента доказателства сочат, че за разлика от повечето други каналджийски структури, въпросната група е организирала превеждането на мигранти не само през територията на България, но и до крайната точка на пътуването им. Двамата пакистанци са набирали желаещи да пътуват на запад, най-вече от Турция. Членове на групата са ги посрещали и са ги превозвали и настанявали в София, Видин и Лом. Впоследствие мигрантите са били прекарвани през Дунав с лодки, наемани от местни рибари, а участници в групата са ги посрещали с автомобилите си на румънска земя и са ги карали до границата с Унгария. За достигането до крайната точка мигрантите са плащали между 4000 и 6000 евро на човек. Превеждането до Румъния е струвало от 600 до 1000 евро. С постановление на прокурор от специализирана прокуратура на шестима от участниците, в това число и на двамата пакистански граждани, е наложено прокурорско задържане до 72 часа. Утре в специализирания наказателен съд ще бъде внесено искане за задържане под стража. Един от участниците е в европейска държава, а след задържането му предстои да му бъде предявено обвинение. На осмия участник е наложена мярка за неотклонение парична гаранция от 5000 лева заради тежко здравословно състояние.